Фирма Ангел Стоилов 96 АД е приемник на основаната през 1992 година ЕТА Ангел Стоилов. Днешният лидер на пазара за търговия с черни и цветни метали започва дейността си като малка фамилна фирма. Нейни основатели и собственици са господин Ангел Стоилов и госпожа Красимира Стоилова. До 1999 година дружеството работи с 5-6 човека персонал, складове под наем, без техника и без машини. Трудните години на прехода са и години на упорит труд, в които гарантираното качество, лоялното отношение и стремеж за задоволяване на все по-високите изисквания на клиентите отвоюват на компанията полагащото й се място в силно конкурентната среда. През 1999 година Ангел Стоилов 96 закупува терен и строи първата си собствена база в град Пловдив на улица Рогошко шосе 6А. 3 години по-късно закупува и обект в град София, квартал Дружба на улица Илия Бешков 3, където открива втора собствена база. Клиентите на компанията се множат, нарастват и изискванията към обема от предлагани стоки и услуги. Това налага нова инвестиция в много по-голяма по мащаб складова и производствена база. През лятото на 2005 година фирмата закупува 55 декара складови площи в Пловдив на улица Кукленско шосе 17. Освен с открити, новата база разполага и с закрити складове за съхранение на метали. Компанията продължава изграждането и на нови закрити площи и съоръжения. В септември 2012 година ще бъде изградена и последното хале на базата на Кукленско шосе 17. С това във фирмата няма да имат открити търговски площи. По този начин фирма Ангел Стоилов ще изпълни и последните изисквания на Европейския съюз за търговия на черни и цветни метали, а именно същите да бъдат съхранявани само на закрито. Базата е технологично свързана с ЖП възел и има собствен коловоз. Това значително облекчава товаро-разтоварните работи директно от и до складовете. С цел оптимизация на работата и бързо обслужване на клиентите, през 2008 година фирмата стартира собствен проект по внедряване на роботизирани складови системи, които са водеща технология в бранша. Инсталирани са 3 автоматизирани склада. Те позволяват съхранение на голямо количество метали на малка площ. Управляват се от модерен софтуер, който намалява многократно и ръчния труд. В роботизираните складове с висока пропускливост клиента получава много точна услуга, много бърза услуга, в която риска за човешка грешка е сведен до минимум. Паралелно, дружеството инвестира в закупуване на нови машини за прецизно серийно рязане. Това позволява на фирмата, освен постоянни складови наличности на материали, да предложи на своите клиенти и широка гама допълнителни услуги. Днес Ангел Стоилов 96 АД извършва серийно, бързо и точно рязане на метали, разкрой на едрогабаритен прътов материал с диаметър до 800 мм и дебел листов материал до 300 мм. Фирмата разполага и с единствените по рода си в България последно поколение програмни машини Casto Speed, предназначени за скоростно рязане на стоманени пръти до Фи 150 с точност до 1/10 от милиметъра. Следваща стъпка в развитието на компанията е покупката през 2009 година на 4-та база на територията на завод Рекорд в град Пловдив. Новият обект разполага с покрита площ от 15 000 квадратни метра, където се изгражда съвременен сервизен център за разкрой на листова стомана. Към момента в него са монтирани 3 газопламъчни отрезни машини на шведската фирма ESAP и машина за плазмено рязане. Следващата стъпка в развитието на фирма Ангел Стоилов е пускането в експлоатация и в пълен капацитет на сервизния център. Там фирмата ще изработва полуфабрикати и детайли
в услуга на своите клиенти, които влизат в крайното изделие. Заедно с предоставените услуги се увеличава и асортимента от предлагани стоки. Ангел Стоилов 96 АД поддържа постоянни складови наличности от около 20 000 тона метали, в това число над 10 000 артикула. Предлагат се калибровани инструментални, легирани и конструкционни стомани, кръгове, квадрати, шини, шестостени, правоъгълни и квадратни тръби, цветни метали, алуминий, мед, бронз и месинг. В асортимента влизат П-образни и Т-образни профили по гост и дин, чугуни и всички видове дебелостенни бешевни тръби. Поддържането на номенклатура от над 10 000 различни артикула е изключително тежка задача, която изисква надеждни и солидни доставчици. В момента Ангел Стоилов 96 работи с производители и търговци основно от Азия и Европа. Основният обем доставки пристигат от страни като Русия, Турция, Китай, Украйна, Чехия, Полша и Германия. В дългата си история Ангел Стоилов 96 се е наложил като коректен и лоялен партньор, което в момента е наш плюс и ни помага да сключваме сделки от всякакъв род. Към днешна дата Ангел Стоилов 96 е единствения мегамаркет за черни и цветни метали в страната, обхващащ всички сфери на бизнеса, използващ метали в своите производства, като машиностроене, строителство, селско стопанство, минна индустрия и много други. Паралелно с производствената и търговска база, фирмата развива в годините и необходимите обслужващи дейности. Ангел Стоилов 96 АД разполага със собствен логистичен център, собствена лаборатория за химичен анализ на предлаганите метали, отдел митнически документи, счетоводен и компютърен отдел. В момента фирмата разполага със солиден автопарк, съобразен изцяло с обема на търговската дейност. В началото са закупени 24 тонни прицепи. В течение на времето необходимостта наложи закупуване на по-малки камиони като 10 тонни бордови. В условията на криза тази година беше стартиран проект по закупуване на 4 тонни метанови камиони с цел задоволяване потребностите на най-малките клиенти, ниски експлоатационни разходи и не на последно място опазване на околната среда. От години във фирмата е внедрена система за управление на качеството ISO. Неотдавна тя се пресертифицира по ISO 9001-2008 с валидност до 2014 година. Предлаганите стоки са придружени от необходимите сертификати, а собствените лабораторни анализи са допълнителна гаранция за качество още на входа на предприятието. Освен огромен асортимент и постоянни складови наличности, фирмата предлага на своите клиенти и конкурентни цени, гъвкави условия на плащане и бързо обслужване. За своята 20-годишна история, акционерно дружество Ангел Стоилов 96 е оставило зад гърба си милиони левове капиталови инвестиции. Компанията разполага с 100 000 квадратни метра складови и производствени площи, локализирани в градовете София и Пловдив. Собствен логистичен и административен център. С развитието на материално-техническата база, фирмата инвестира целенасочено и в създаване на социални придобивки за своите работници. Към момента в Ангел Стоилов 96 работят 150 човека, голяма част от тях с висше или специално образование. Основни клиенти на компанията са български фирми, но заедно с тях нараства и броя на фирмите от Македония, Сърбия, Румъния и Гърция. Бъдещето е на технологиите. Те облегчават човешката дейност и същевременно рязко увеличават обхвата от възможности. Визията на акционерно дружество Ангел Стоилов 96 е всяка нова разработка в бранша да става бързо достояние и
бъде в услуга на клиента, гарантирайки му безкомпромисно качество, многообразен асортимент от стоки и пълен пакет съпътстващи услуги.